И здравейте всички, аз съм Дани Фактова и днеска ще направя една томболка в EnderGod и ще ви питам дали искате да снимам тук. Значи томболата ще се състои от тези айтеми, две фул брадви, Enderboting, един фул бол, два лега, Sharpness 3, Breaking 3, две книги, 8 Ender Key, 4 стака XP бутилки, 2 стака Ender Перли, 32 Gold, Breaking 3, Sharpness 3 книга и Fortune 3, 2 книги, 2 стака Obsidian и 2 стака и половина, Full кирка, Enderboting Nether Star, плюс, сега ще ви кажа, плюс 32 ДП. И да, в коментарите, ако искате, записвайте се, нали? И под коментара си пишете дали искате да снимам в EnderGod на PvP, някакви такива тематони. Да, се томбоката ви е харесала, да се запишете и ако достигна 350 абоната, ще направя един giveaway на премиум акаунти или на някоя мишка, на мишка геймърска, не мишка ли. И давам се томбоката ви е харесала и чао!